Огнище на Нюкаселска болест по птиците е регистрирано в румънския окръг Кълъраш, само на 11 км от Силистра. В индустриална птицеферма в Кълъраш са заразени близо 7000 птици, а около 4000 са мъртви. Ветеринарната служба там твърди, че огнището вече е овладяно. В заразения обект се извършва дезинфекция и тече 20-дневният карантинен срок. Нюкаселската болест се предава чрез директен контакт с заразени птици, фураж, дори и чрез облеклото на хората. Вирусът може да се разпространи и от водоплаващите птици по река Дуна върху домашните. За да не се разпространи той у нас, в Силистра на двата контролно-пропусквателни пункта се дезинфекцират всички превозни средства. Според ветеринарните лекари няма опасност от болестта в птицефермите у нас, тъй като те са с висока биосигурност. Въпреки това се вземат проби за анализ както в птицефермите, така и от водоплаващите птици. Болестта не е опасна за живота на хората, но има случаи, в които могат да се заразят. Признаците са поява на конюнктивит, а заболяването протича леко.